Аре, кома за дърва, бе. Аре за дърва. Аре. Аре. Ела тук има. Добре. Виж колко парсета, че ги паткам. Това е първият епизод на Майнкрафт. Ето така ферма за прасета, брата, убивай ги. Втори се надяваме да имаме една голд звезда. Ако се набие да участва. Ама нещо имам проблеми с играта и ще видим. Това пусна само 2, бата с каперник. Ехо бе, свинчо. Не го бием. Само да знаете, че ще направим нов канал специално за това. Да. И за 1К сабскрайбъри, когато ги съберем, дано да ги съберем. Това зависи само от вас, почитателите. 1К малко трудно. Ще ги съберем. Позивам, ще има партнершип. Абе, я не се филмирай. Праз чова на мен гледа, умира. Между другото, сигурно скоро ще имаме и клипчета на Call of Duty некое. Или Black Ops, или ще видим, или Modern Warfare. Да. BMS свинчовци, BMS свинчовци. Алекс, я отцепи некоя дума. Я отцепи некоя дума. Каква дума? И това е нещо там, бе. Толкова? Ти ли си над това, бе? Не. Зарибих се. Корейшо. Хорацио. Който е гледал Българ, трябва да знае, че истинското име е Хорацио, баба. Как ще не съм гледал Българ, бе? Хорацио е... Мандибула, знаеш ли, бе? Не, он я стърчам кура. Деби прасето, деба помри. Все, че нещо ми минимизира. Нищо. Пак, бе! Прави се. Добре, това прасе бати предизвикателство, това обидно. Но то така ние като няма оръжие и сме... Аз викам да направим някаква кастурка, Аре, ма първата ни къща от кал. Абе, от кал. Аз имам дърва, бе. Яр. Ти нямаш и дърва? Не. Аз имам 60 дърва. Аз имам едно. Всеки случай за сефте. По едно, вата, кют. Не, ма имам 15 пържори. Не, много. Ела тук изкопваме и да направим някаква малка колипка. Не има къде да преспиме по втория епизод, вече почваме палата. Във втори епизод наистина сигурно ще дойде още един. Ако си оправи Майнкрафта. Да, защото там нещо има проблем. Това принцип голем пичага, с него ще вземеме веднага тия 1000 сабскрайбера, аз така. Дано. Нямам бучета, брат, трябва да ям. Бучета. Там, какво е това, Педро? Аре, копай тия, гей. Че ядах да не умра. Коп. Алекс. Есей не е тук. Не, май да. И тази ще е някаква малко късно. Така, това го изкопаши. Че сега не имаме телевизия. Имаме без поръчки. И материали, не. Нямаме нищо, бат, имаме калфърчи на хлеба на дъст. Така, добре, да. Да. Сей сега. Хорацио. Обаче, за да си
Толкова напреднал в криминалните досиета. Пак ми чати то. Да, то звездата. То звездата на другия епизод нещо чати. Вика, тук имаш и Java иконка долу десно. Сами пише, кажи. Той е някакъв лудо, от следващия епизод ще играе, той е... Мани го то са. Алипата много, момчета, проблеми. Добре, че му отрепаме някакви опции тук, трябват ни... Кой за дърва, бе, бате? Добре, дърве, его тук има дърво, аре. Че трябва дърва. Айде, его. Ча видим с това. Няма ни стигна да си направим покрив, бате. Мандибула, що трябва да кажеш? А? Не бе, пише звездата в момента, пише, дами и господа, и го е пачат. Да, то май се чува, да. Долу, десно Java, абе, той е някакъв пудъл, ман. Абе, баси! Я се направим на почива, защото май нещо... То... Какво му стана? Нещо. Готово, почиваш с мен, дами и господа, няма какво ни приложи покрай. Трябват ни още дърва, бате, кой? Събирам. Ако искаш имам 30 кал, мога да направим кал на колива лек така. Не. Добре, се видим във втори епизод, дано да си направи играта. Ще сме трима. Да, не забравяйте да лайкнете, да коментнете там всичко, как си трябва да видим. Да, че се бориме за... Сабскрайбъри. Че се станем известни. Не, ютубъри, брат. Се видим, се чуваме по-скоро пак. Там на 100 сабскрайбъра IRL видео.